говорите, аз съм Фарбо и ние ще играем на играта на име Милион Риш. Да ви хареса. Мисии. Накрая къде онова зомби ми бутна и гнева ми. Не успях този път да издържа с гнева. Или пък това с скачане, къде бях на половин демидж и най-случайно скочих и умрях. Следваща мисия 350 банан. Та-та-та-та-та-та. Хареса ли ти, ще гледам клип. О, божечко. Ето ви кратка пауза. И дойдох. Клипа още тече, божечко. Родява ми! Преди малко гледах един много готин филм. Не на кината, а на лаптопа. Ще доста готин. Който се казваше Assassin's Creed. Много сладоледи. Много сладоледи. Това беше ужасно. Но успях. Така. О, божечко, трябва. Та-та-та. Шегувам се, бе.
съм гледал Асасин, не съм гледал никакъв клип. Просто така. Не се пошегувам с вас. Това никога не му вярвайте, че може да скочите горе на него, защото това е барбекю и това барбекю, ако скочите отгоре, ви закара задника и умирате. Доста смешно се получава. Не е точно, че умирам, а просто изкара задника. Бе. Вреде, нали направих така? Добре, тук се легава. Може да очаквате и, не знам, след половин час или не знам. Не знам след колко време клип на Майнкрафт. Може пак да е паркур. Не знам. Уоо, багничам. Паф-пуф, паф-пуф, паф-пуф. Ядеш бой, ядеш бой. Ядеш бой, ядеш бой. Уоо! Ух. Ядеш бой. Аре, дай. Пурачка, пукачка. Пурачка, не. Лек. Срей, това става. Так едно древно същото ще мина през лед. Това ще по-жестоко дърво след. Възможно да понеса дърво. Не изцяло, ама поне малко да го понеса. Ама! Реплей. Абе, какво ми пиеш, майко? Играят се казва Миньон Ръш. Така другото име на мен ми изписва Миньон Ръш. В Google друго име, не знам. Но вас както ви изпиша. Ако искате да се теглите, разбира се. Бабабди-бубабди, бубабди. Искате ли да видите какво прави този елексир? Не мога да ви питам наистина, така че ето ще видите. Сами. С това прави този вълшебен елексир. Диня! На мен ми се капва диня. Това мисля да е епизод.